Здравейте, приятели! Започва третият брой на Изворче за месец април. Затова, ако фолклора ви е драг и мил, то пред екраните останете и наши зрители бъдете. До музикалните традиции се докоснете, към фолклора наш се приобщете и с добри приятели споделете. Подхванахме началото в Рим. И ето ги в главите ни са вече с дозини. Затова ще продължим напред, като римуваме ред с ред. И така, след като вече стартирахме и в света фолклора накостирахме, сега е време за второто изпълнение. Вижте това танцово творение. Разходката ни по фолклорните пътеки продължава. Който народните песни и танци обожава, нека да се присъедини към нас. Да не губи нито минута, нито час. По пътя ни очакват много изненади. За да стигнем до тях, ще преодолеем всякакви прегради. Заповядайте, да чуем и това изпълнение. Мислим, че и то ще ви донесе удовлетворение.
Радостта от изкуството е неповторима. Вдъхновяваща и незабравима. Изкуството пречувства и омайва. Изкуството е това, което смайва. А през април имаме за вас априлска задача.
Припомняме ви загадката за четвъртия месец на годината. Как разбирате родопския израз? С дума отбавено, със роки не направя. Припомнихме ви загадката за месец април. Сега е време за координатите за връзка с нас. Адресът ни е град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, с детско фулклорно предаване и изворче. Телефонният номер е 062-62-34-64. Имейлът е изворчето@klombabeve.bg. Не забравяйте и крайният срок. Той е до краят на месец април. Рубриката Видеозапознанство е за ново запознанство. Днес ще ви срещнем с хърватски инструменталисти. Всичките виртуозни тамбуристи. И така, чуйте тези майстори на инструмента. И моля, не пропускайте момента.
греш да се стигне. Мисля, че всички трябва да работим заедно за съхраняване на фолклора. Това, че ни поканихте в България, има много голямо значение за нас. Па не може се описат общо. Благодарни сме за поканата. Тя ни даде стимул да работим по-усърдно и да се представим толкова добре. Оркестърът ни се състои от 40 музиканта, като 5 от тях са учители. И всяка година оркестърът ни се подновява. Приемаме малки деца и ги обучаваме. Оркестърът съществува вече 28, почти 30 години. Користим изключително значи тамбуре, али... Нашият оркестър включва тамбури, също така инструменти от различни региони на Хърватска, имаме цигулка, контрабас и други. Самици, ерици. На тамбури се свира данъс свет, значи класичния джаз. На тамбура може да се свири всичко. И класика, и джаз. Но ние свирим предимно народна музика. Освен хърватска народна музика, свирим също музика и на други народи. Унгарска, руска и така нататък. Тамбурата е основният народен инструмент в Хърватска. Неговата история датира от около 300 години. Ето ни на финалната права. Това във всички случаи означава, че от предаването малко остава. Ще завършим с българско изпълнение. Вижте го. И да не остава съмнение, другата седмица пак сме на разположение. За днес, чао!